В Бургас се проведе първата по рода си интернационална танцова среща. Тя започна с семинар, на който инструктори от 5 държави предаваха и обменяха опит. Раз, два, три, четири, пет, шест. Раз, два, три, четири, пет, шест. Организатор е Виолета Спаскова, хореограф с 15-годишен опит, основател на двете най-популярни и успешни групи за гръцки и български народни танци в Лондон, преподавател на над 600 деца в две от най-големите гръцко-кипърски училища в английската столица. Виолета Спаскова е единствената българка жури в Световната федерация по танци. Завърших в България с български фолклор, хореография и реших да си преследвам мечтите. И затова в Гърция завърших второ висше с гръцки фолклор и традиции. Много съм горда, че имам възможността да се върна в България, тъй като доста години съм в чужбина. С голям успех и голяма радост осъществихме днешния евент, който се случи от сутринта. Първата интернационална танцова среща тук за България, специално в Бургас. Обичам Бургас, обичам морето и това беше един от прекрасните поводи точно днес да се събереме. Събрахме се повече от 4 държави, колеги от Кипър, от Гърция, аз, която нали, представлявам и гръцките и кипърски танци също, колеги от Турция и бяхме повече от, мисля, че 100-120 човека се бяхме събрали днес на семинара. Първо да благодаря на Виолета за поканата. Танцувам турски национални танци, конкретно танцът Зейбек с нашата група от Измир. Много сме щастливи да сме тук и да танцуваме със състави от други държави. Събитието продължи в морската градина на Бургас, където участниците танцуваха под звуците на българска и гръцка народна музика. Виолета Спаскова планира този тип събития да станат ежегодни и все по-мащабни.